Пчеличката Марти цял ден по полята лети и събира прашец от цветята. Вечер с пълни кофи се връща, събрания прашец в мед го превръща. Медецът събира в голямо гърне, а щом го напълни, отива да го продаде. Но веднъж то да види беля голяма, кошерът разбит, а медецът го няма. Натъжи се Марти, сърчицето му се сви, но нямаше що да стори, уви. Счупеният кошер набързо оправи и понеже бе добряк, за случката забрави. Ала след няколко дни същото се повтори. Замисли си пчеличката какво да стори. Започна по-рано в къщи да се прибира, да хване злосторника, дето го обира. Ето, че скоро планът успя. Крадецът на място Марти съзря. Малко, кафяво и пухкаво мече, наведено над кошера и лако му яде. Побесня Марти, ядоса се здраво, към небето нагоре полетя направо. Стигна облаците, чак там се спря, изкара остро жило и надолу полетя. Прицели се, бам, и мечето ожили. Изпещя крадеца и побегна с всички сили. Повече да дойде, мечето не посмя, а Марти по-старому пак заживя.